Вдигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Холандци, сега Рамос получава. Удар към вратата. Тежък изстрел на португалеца. На дистанцията Мирослав Иванов. Тежък удар. Неточно. 19-та минута на матча. В този момент всички на стадион Георги Аспарухов стават на крака. Публиката в Бирмингам, публиката в Глазгоу. Тук Христо Йолов пък пропуска добра възможност на защитника. Калво, удар от дистанция! Страхотно изпълнение на испанеца. Йолов опита да изведе технично гадже в удар. Ново центриране. Калво получава. Рамос, хубав пас към Калво. Той получава топката на скорост. Удар към вратата. Голубович спасява. Крило сега вече е в засада. Мирослав Иванов продължава с дрибъл и перфектен пас. Няма засада на Иван Стоянов. Той излиза на отлична позиция и открива резултата. В 37-та минута Лудогорец повежда. Прекрасна акция на гостите. Отлична оценка заслужава Мирослав Иванов за погледа над ситуацията. Още един път на повторение. Александров тук се прибира. Може би той все още беше в пасивна засада, но Иван Стоянов изскочи от дълбочина. И много елегантно пусна топката покрай Пламен Илиев. Имаше време дори да хвърли поглед към асистент арбитъра от отбраната на Лудогорец. Калво! Удар на Калво! Калво центрира. Голубович беше разколебан. Старокин стигна първи до топката, но не успя да я насочи в очертанията. Прекали бразилеца. След това обаче Милиев действа несигурно. Карамбол пред вратата на Левски. Беше хванат в крачка Йордан Милиев от тази върната топка от страна на Сержиньо Грин. Ава Шоко да владее. Изпусна момента за пас, въпреки това след това се коригира и сега Гаргоров с едно докосване. Няма засада. И какъв пропуск. Но струва ми се, че именно той покриваше засадата. Отлична техника на Мирослав Иванов. Успява да елиминира двама състезатели. След това добър пас. Тук Михаил Александров обаче. Рамос е отляво. Към португалеца е насочена топката. Рамос. Центриране на Рамос. Голубович обаче затвори. Старокин. Елегантно движение, с което смени посоката. Жуниньо стреля към вратата и спасяване на Голубович. Младенов. Неточно с глава. Стоянов предпочита да играе през центъра на двойно с Гаргоров. Прекрасна комбинация между двамата и нарушение на Орлин Старокин. Това може да бъде и червен картон за защитника на Левски. Точно така. Гаргоров. Удар в стената. Отново Гаргоров. Този път под стената. Подаване към Гаджев. Топката е върната на крилото, където е Жуниньо. Добро центриране! И там какъв пропуск! Минута. Жуниньо. Нова изсипана топка! И тя просто минава в страни от вратата. Нито един от футболистите в наказателното поле не я докосна. Много прецизно беше подаването на Жуниньо. Не реагира добре и защитата на Лудогорец. Жуниньо. Удар към вратата, Голубович спасява. Отново намеса на сръбския вратар на Лудогорец. Какъв матч само за Урош Голубович. Ето, че става горещо във вратарското поле. Ето, че този трилър завършва по един подобаващ начин. Наистина напрежението е огромно. По всичко личи, че и Лудогорец няма да завърши в пълен състав. О, два червени картона. Ще бъде пълна. Изключително напрежение. Изтече 3-минутното продължение. Резервният екип явно промениха решението си футболиста на Лудогорец. Станислав Генчев застава на вратата. Удар игра последен. Тъчът ще бъде в полза на гостите. И в този момент прозвучава последния съдийски сигнал на Николай Йорданов. Какъв матч, уважаеми зрители! Матч, след който футболистите на Лудогорец ще бъдат усмихнати. Те успяха да спечелят много важни 3 точки.